Здравейте, аз съм Иваил Симеонов, а това е четвъртият епизод от поредицата Cayenne Electric в детайли. В него ще ви запозная с някои от най-забележителните характеристики и функции на новия модел, издигащи комфорта и практичността на изключително високо ниво. Като например предният багажник, който се среща за първи път в Cayenne. Капацитетът му е 90 литра и прави семейните почивки още по-лесни. Още по-лесно е и отварянето на задния капак. Серийно Cayenne Electric е снабден с сензори под задната броня, активиращи вратата при засичане на движение с крак. Така получавате достъп до 781 литра багажен обем, който може да нарасне до 1588 литра само с натискането на два бутона. Допълнително удобство и опционалният контакт с напрежение от 230 волта, както и електрически задвижваният теглич. Конфигуриран с опционалния пакет Off-Road, Cayenne Electric може да тегли ремарке с маса до 3500 кг, респектираща възможност за автомобил с електрическо задвижване. Друго удобство – дръжките на вратите. Класически подход, без аналог по отношение на ергономията, а мекото затваряне е част от серийното оборудване за модела. Cayenne Electric предлага още повече комфорт на задния ред, както благодарение на увеличеното с 13 см междуосие, така и заради електрическото управление на самите седалки. Единственият компонент в кокпита, който се споделя с моделите с бензиново и хибридно задвижване, е воланът. Всичко останало е изцяло ново. Впечатление прави и така нареченият Flow дисплей на централната конзола. Извит панел с OLED технология, диагонал от над 31 см и с 50% по-голяма площ от досегашната система. Дори за първи път да се качвате в Cayenne, веднага ще се ориентирате с менюта. Контролът на температурата и силата на звука продължава да бъде чрез физически бутони, каквито има и на волана. Зад него също имате извит OLED панел, а опционално може да бъде поръчан и Head-Up дисплей с разширена реалност, както и дисплей за пасажера. Porsche е първият производител в света, който предлага отваряем панорамен покрив с променлива пропускливост. Електрохроматичната технология не е само ефектна, но и наистина полезна. Дебют в модел на Porsche прави и така наречената система Surface Heating за подгрев и на централния подлакътник и подлакътниците на вратите, включително и на задните места. Подгревът на предните седалки е стандартен за всички модели на Cayenne Electric. Този подлакътник е и част от новата концепция за централната конзола. Позицията му може да се настройва надлъжно, а под него се отваря пространство с обем от 16 литра. Тук Porsche са отдали специално внимание на възможностите за зареждане на смарт устройства. Имате индукционна площадка с мощност до 25 W, два USB порта с 60 W и още два позволяващи мощност до 100 W, колкото са и за задните места. Всички те са осветени, за да се намират по-лесно. Това са само част от практичните функции на Cayenne Electric, който вече може да се поръча. Направете вашата любима конфигурация онлайн или на място в Porsche Център София или Porsche Център Пловдив.